Така сега, нека видим клавиатура. Не. Монитор. Това е най-важното за един геймърски. Така, първо почваме естествено от стойката. Аз бих си взел за 60 лева ето такава стойка за два монитора, за да имам повече място пред себе си. Та, плюс това, бих си взел това може би, чай си малко това, Samsung, може би това е най-добрия, той е най-добрия монитор просто. Аз не мога да си го позволя, но знам просто уникален монитор. Втория ми монитор е точно такъв. Взимаме два от тях. Отиваме на слушалки. Ако говорим за слушалките, стой. Стойте. Сега ще видите какви слушалки си бих взел. Ако имах мега много пари. Чай само да ги намеря къде бяха. Значи, едните слушалки бяха за 45 лева на Тръж GXT 415 Xerox Black. Кабелна връзка, вграден микрофон. И последно, клавиатура. За избор на клавиатура бих избрал мира. Ето тая. Radeon Nvidia K614 RGB Red Switch. Само за 89 лева, човек. Insane просто.